Добро утро от Варна! Днес ще спазим едно наше обещание. Ще продължим темата за кваса, за неговите предимства, за нашето здраве. Интересът към кваса продължава да нараства и затова е добре да знаем как да си го приготвим правилно в домашни условия. Да, за приготвянето на хляб с квас се изисква повече търпение и време, но за това пък той е изключително така ефектен за нас и изключително полезен. Квасните бактерии преработват сложните въглехидрати в брашното и го правят лесно усвоим за нашия организъм. Повече за кваса и за това как да си го запазим, за това ще говорим отново с Анатолий Колев. Единственият българин, който има медал от световен шампионат по правене на пици. Освен това, тук при нас е технологът Ваня Емилова, която е учител в професионалната гимназия по туризъм професор доктор Асен Златаров във Варна, която пък ще ни каже повече неща за характеристиките и качествата на различните видове брашна. Тя ще ни каже и по какво да си изберем брашното, което ще бъде най-подходящо за това, което ще правим. При нас още са Александър Попов, който е главен готвач, и Галин Захариев, който спечели национален шампионат, второ място на национален шампионат по пица акробатика. Добро утро на всички! Добре дошли, добре дошъл отново при нас. Благодаря, че така успя да дойдеш. Отново ти предстои пътуване, отново ти предстои да заминеш извън България. Какво всъщност те доведе тук и защо отново заминаваш? Всъщност ме доведе идеята за здравословно хранене. От доста време с Българска асоциация на пицарите обсъждахме един курс, който ние проведахме вече, доста успешно. Това беше една от основните цели, които си бях поставил. Малко консултации трябваше да проведа с няколко бизнеса и продължава моето развитие, разбира се. В смисъл, всеки един, който се занимава конкретно в моя бизнес с заведения или консултации, трябва да получава опит. Това означава, че пътуване трябва да продължи, не можем да останем тук, но ще се връщаме. Шеф-консултант си, всъщност какво означава това? Това означава хора, които не могат и не знаят как да си менажират бизнеса, се свързват с мен, с моя тим, консултираме правилния продукт, изготвяме точната рецепта за конкретната идея на бизнеса, правим обучението на персонала и след това следим естествено за изпълнението и обновяването на менюто в развитието на бизнеса. Общо взето това е консултацията, която правя. Има ли нужда българския пазар от това? Сигурна съм, че в много държави това намира приложение. Тук? Аз лично вярвам, че има, защото конкретно говорим за пицата. Знаете, че все още трудно може да се намери качествена пица. Опитваме се, не казвам, че няма, но просто доста малък процента. Стрит фуд, храната, която вече доста модерна в Европа, започва да навлиза в София и във Варна. Смятам, че такъв тип консултация би била полезна за един нов бизнес. Хора, които са го правили вече доста години и доста пъти, биха били полезни за бизнеса като цяло в България. И ние, потребителите, да бъдем доволни. Разбира се, по-качествен продукт за потребител. Това е основната цел, която ние имаме от Българска асоциация на пицарите. Искаме да променим идеята и мнението на хората, че пицата не е качествена или хляба не е качествен. Вече имаме доста примери на хора, които показват и доказват всеки ден с действията си, че хляба може да бъде здравословен, пицата също. И то благодарение на кваса също. Благодарение на кваса, да. Имаме в София такъв пример. Няма да кажа името, но има един майстор хлебар, който доста така усилено се опитва да проповядва правенето на хляб. Господин Пресиян Петров прави страхотни хлябове с квас. Единствено и основно и само квас, така че вярвам, че тази тенденция ще продължи. Правили сте хляб с квас, Галине? Да, аз лично съм правил. Отскоро започнах да правя, доскоро не работих с квас. Всичко се започна след като господин Анатолий Колев организира един мащабен безплатен пица курс, на който се явихме доста хора.
И след този курс започнах да работя с квас и доста от клиентите ни са доволни. Усещате една лекота в стомаха, след като хапнат пицата, получавам добри отзиви и съм много доволен. Само пица ли си правила с квас? Опитал ли си да правиш и хляб? Ами за сега само пица да, но се надявам, че за напред ще почна да правя и хляб. В домашни условия или само на работа? Ами за сега само на работа. Само там имам условия за работа. Домашни условия не мога все още. Сигурно нямаш толкова време вкъщи. Да. На работа готвиш, правиш пицата и като се пребереш да продължиш пак. Все пак трябва и да си починеш. Да. А вие пробвали ли сте да правите хляб с квас? Ваня? Аз все още не съм пробвала да правя хляб с квас. Обикновено го приготвям с мая. Предпочитам да си направя хляб вкъщи, отколкото да купувам от магазина. Но се надявам скоро време да опитам и аз да направя хляб с квас. Сега ще ти покажем и се надяваме, че ще те заразим с идеята. Със сигурност. Шеф Попов тук да се намеси, защото Ваня каза, че прави хляб, но пък хляб с мая. Какво мислиш за маята и за кваса? Маята е изключително вреден продукт, за разлика от кваса, който е полезен. И употребяването на мая води до редица заболявания. Унищожаването на флората в организма, заболяване или неене на червата, което пък води до образуването на ракови клетки и до тежки перитонити. И по-добрият вариант е кваса, макар че пък с квас много бавно става хляба. Бавно, хубавите неща стават бавно. Добре. Ще започнем ли да показваме на нашите зрители какво да правят? Какво трябва да знаем? Между другото, нещо, което така прочетах, че квас, за водата за кваса, поне някога нашите баби, са правили с изворна вода. Има ли значение каква ще бъде? Разбира се, абсолютно всяка една съставка в правенето на квас има значение. Даже и самия въздух има значение. Няколко са вариантите. Един е вариант с изворна вода. Лично аз го препоръчвам. Ако нямате изворна вода, лесен вариант вкъщи, може да преварим водата, да оставим да престои 24 часа и след това да я ползваме за направата на квас. Трябва да бъде чиста вода, задължително. Спорен е въпросът колко е чиста водата от чешмата. Изворна вода е, може би, най-благоприятният вариант за правене на квас. Добре, заповядайте на нашето работно място. Добре, заповядай, Анатолий, ти. А може ли с квас да се правят сладки изделия или само солени неща? Могат, разбира се. Аз, както преди малко споменах, майстор хлебарът Песян Петров направи, поне следя неговите изяви, козунак от квас. Не само той, в Италия се опита да правят пенатоне и така нататък. Абсолютно всякакви сладки могат да станат, където има нужда от мая. Вариантите, разбира се, са различни. При кексовете там има малко по-различен, по-друга структура търсим. Нали? Там няма нужда от големи шупли. Ферментациите са дълги, както споменах, мисля, че малко по-рано. Така че, да, сладки, не само сладки. Ще ви разбия, може би, мита за сладка пица. Нещо много интересно. Хората, като чуят сладка пица, малко казват: вау, какво е това, нали? Обаче... Ние не сме свикнали да едем сладки пици. Така е, но обърнете внимание, козунака какво е? Сладък хляб, нали? Всички Да. го харесваме, традиционен и може да се каже така, сред децата почти няма дете, което да не харесва. Така че аз лично приветствам да си направите вкъщи на сладка пица и ще видите резултата в празните чини. Добре, с какво ще започнем? Какво ще направим най-напред? Ами ще започна аз с колегата Попов, ще ви покажем няколко различни кваса. Идеята е всичко да стане достъпно, няма да го правим много сложно. Със сигурност технолога, който сте поканени, ще ни даде напътствие кое брашно да изберем и защо. Ние ще покажем квас от хмел с бяло брашно, ще покажем квас с царевично брашно и с пълнозърнесто. Ще обясним защо трябва да бъде, когато използвате пълнозърнесто брашно, защо трябва да бъде задължително заквасено с квас, защото тогава реално много сериозни вреди могат да нанесете на вашия организъм. И имаме и готови продукти, които сме донесли, като готови квасове. Общо взето самия метод ще покажем. Ако искате,
да поговорим за избора на брашното и ще започнем с първия квас, който ще бъде хмел. Добре, само нещо да уточним. Има ли и какво е значението за това? Ако имаме един готов квас от бяло брашно, Да. защо не можем да го използваме за царевичното брашно? След това да си направим от този квас, да си замесим хляб с царевично брашно. Да, защото вижте, те са различни брашна, имаме глутенови и безглутенови брашна. Не е хубаво да се смесват глутеновите с безглутеновите брашна. Поради тази причина, ако правите хляб от царевично брашно, използвайте царевичен квас. Ако правите хляб от примерно имаме пълнозърнесто брашно, искате пълнозърнест хляб, направете вашия квас от пълнозърнесто брашно. Тогава няма да имате това смесване. Самите вкусове се объркват. Технологично не е правилно, защото по закон вече в Европа доста стриктно следят за глутен, съдържанието на глутен. Има хора с алергии. Ще обясним естествено защо с кваса ще избегнем точно този проблем с глутена. Затова лично сме донесли различни брашна, за да стане ясно и нагледно как се получава кваса. Да. Добре, сега с бялото брашно ли Ами да, ще направим един квас, интересен е, от хмел. От хмел, добре. Да, ще После използваме... ще поговорим и за брашната. Нека първо... Ами ние реално, докато накиснем, ще може да направим нещо интересно. Ще накиснем хмела в топла вода. Колко хмел? Ами, в зависимост, в случай ние ще направим квас, който ще направим хлябове, не хляб един. Лично аз препоръчвам примерно 2-3 пълни супени лъжици, за да можеш да може да се отдели съставките от хмела. Реално ние ще ги заквасим с топла вода. Имаме тук топла водичка подготвена. И ще си направим, най-общо казано, един чай. Докато се попарва нашия квас, има един мит, ми прави впечатление напоследък. Знаеш, че не знаеш, че почва да говорят на тая тема, че кваса не може да се направи с метална лъжица и задължително само в стъкло. Ще разбием този мит. Защото, този мит го разбиваме веднага. Аз правя квас от над 10 години, използвам квас и нямам никакъв проблем при използването на метална лъжица, стига тя да е почистена. Много по-лесно се пренася бактерията, когато е в дървена лъжица, заради порите на дървото. Затова стъклото или органична пластмаса, която е предназначена за употреба на хранителни продукти. Ако е прозрачен съдът е най-добре, защото можем да видим реално и структурата и текстурата на продукта. Дали той реално е готов. Няма значение това, че примерно влиза светлината в тези съдове. Това за кваса не е от значение. Не, абсолютно всичко има значение, но не би ни попречил, ако го ставите на масата на дневна светлина, той пак ще си работи. Няма проблем. Когато вече се работи, говорим за заведения или за хлебарници, които са в голям мащаб, те имат специални помещения, там светлината не е от значение, но там пък температурата има много голяма. Между 9 и 10 градуса е най-благоприятната, говорим, когато за комерциален бизнес използвате кваса. В къщи нещата стават, мисля, че споменах предния път, ще превъзпитаме кваса да работи по определен начин. Да, точно така, за това говорихме. В нашия случай ние ще направим всичко възможно, което ни посилите в домашни условия. Когато използвате квас, както майстори хлебари ползват, тогава ще имате нужда, естествено, по-подробни инструкции. Ние ще го направим доста по-лесно. Все пак и да можем и в домашни условия да се го направим, да е правилно. Да, основната идея, мисля, че споменах доста така настойчиво с нашата асоциация на пицарите, се стараем да промотираме на здравословно хранене. Наистина е много важно, защото не отиват на добре нещата и ако ние като специалисти в тази област не покажем на хората, на масовия потребител, че той може да се храни здравословно, нещата няма да отиват на добре. Така, ще покажем нещо много лесно. Реално, когато си направите вашата смес, по-скоро чай от хмел, топла вода или гореща, попарвате, оставете го да престои. В случай ние нямаме това време, просто искам да ви покажем. Колко време трябва да престои? Половин час, 1 час, 2 часа, не е проблем. Добре. Просто да може да се отделят. Сега ще видите, цвета ще бъде леко променен, виждате ли? Да. Това е когато търсите вкус, който наподобява бира. Хмелените жилки ще ви дадат точно този вкус.
За да можем Виждате, да виждаме. цвета се отдели. Това ще бъде в нашия случай, само да подам на моя колега, това ще бъде нашата течност за захранване на нашия квас. Важно правило при кваса, когато го започвате и го стартирате, със сигурност пропорциите са много и са различни. Аз в случая ще направя 1 към 1 към 1. 100% въздух, 100% вода, 100% брашно. Което е най-сигурно, така ли? Да, сигурно е, лесно става. Много пъти вкъщи нямаме, ние сме си взели кантарчета, но ще го покажа нагледно, за да... много пъти вкъщи нямаме тези уреди, които имаме нужда за да измерим точни пропорции, затова работете с един уред. Ако това е лъжица, да бъде лъжица, измервайте с лъжици. Аз долу, смисъл в моя случай знам какво търся като резултат, но ще кажа така, когато си направите този чай, за да бъде по-точно това, което правите, увеличете количеството, направете си 500-600 грама вода, или не по-скоро вода, а чай от хмел, да. който ще ползвате за последващото захранване на кваса. Нали, знаем, че кваса ни трябват от 3 до 7 дни, някой път и повече. Какво означава това? Това означава, когато започнем да правим тая смес, вече мога да я започнем, брашно, бяло пшенично брашно, ще сложа 2, да не кажа, 3 пълни лъжици брашно. Търсим смес за палачинки. Това е консистенция, текстура, която търсим. Всъщност от това ще правим Това после палачинки, така ли? Да разбираме не, какво? търсиме сместа като текстура, това, което търсим, да разбрах. за да може това нещо да Слушам внимателно пък. Добре. Да. Ще си добавим да... хмела или по-скоро чая от хмел и ще започне едно объркване леко. Тук не се стараем да създаваме глутенова риза, просто се опитваме да умесим течността с брашното. И по време на объркване, ще вкараме и въздуха. Това е най-лесният начин за направяне на квас. Имаме по старите книги, по принцип се прави едно старо твърдо тесто, което се завива в кърпа, остава се навън. Но тук, понеже той естествено ще изсъхне, ще имаме един брак, или така да се каже, ненужна част от кваса, а пък аз тези неща не ги харесвам. Искам всичко да влезе в употреба. Просто си обърквате добре. Трябва всичко да влезе в употреба, за да нямаме грехота да хвърлиш качествен продукт. Така това е нашата смес за палачинки, почти. Това търсим като текстура. Това е началото, ние в момента даваме началото на заквасването на нашия квас. От тук нататък... Това е достатъчно, така ли? Това е напълно достатъчно. Да, какво правим? Нека така да покажем малко на зрителите, защото за да се види, ето така, може би, ето така, да видим, ето как изглежда. Добре, това е текстурата, която търсим. Това нещо, какво се случва днес, аз препоръчвам, като споменах по-рано за възпитание на кваса. Възпитание на кваса, не знаете, това е дива мая. Това е натурална мая, което трудно се контролират дивите неща. За да се научим да ги контролираме, ще се опитаме в едно и също време да направим захранването. Захранването ще бъде по абсолютно същия начин. Ще добавя еднакви количества вода или в случая чая от хмел и брашно. Ще ги смеся с сместа, която вече имам от предния ден. Някои хора препоръчват да махнете част от сместа, за да увеличите скоростта. Аз лично не го препоръчвам, няма проблем, ще стане, ще работи, няма нужда да махате. В момента, в който кваса ви е готов, вие така или иначе ще използвате част от него, за да си направите хляб или тесто за пица. Така че този процес той ще се случи така или иначе. В случая какво правим? Захранваме кваса, казваме в момента сме 9:20. В 9:20 препоръчително. Сега разбира се. Следващия ден? На следващия ден, след 24 часа да го захраним по същото време. Ако искате, вариантите са няколко. Може да го захраните на всеки 12 часа. Може да използвате вместо хмел, за да увеличите скоростта на ферментиране, може да сложите на първото зареждане с кваса, може да сложите сок от ананас. Натуралната захар помага за бързата ферментация. Може да настържите ябълка. Страшно много са видовете. Неограничен брой видове квас може да откриете, ако почнете да се занимавате сериозно. И този процес го правим. Така съхраняваме кваса на препоръчително стайна температура. Кваса се прави до 5-6 ден. Това захранване.
Когато получим ето тази структура, ето точно тези балони, ако могат да се видят, имаме едни хубави шупли, които се получиха. Това означава, имаме аромат, леко кисел, но сладко кисел. Това не е вкиснало, е просто на приятна киселиност, която се е получила. Това е след 24 часа, така Това ли? е след 7-я ден. След 7-я ден. Да, Добре. 24 часа долу-горе няма да имаме голяма разлика. Процесът на захранване ще продължи от рамките на 5 до 7 дни, в зависимост от температурата, въздуха и брашното. Всеки един фактор има голямо значение. Това търсим като краен продукт. Когато това вече го имаме готово, което казахме, от 5 до 7 дни сме захранвали, за най-сигурно 7. И той да е готов, не е проблем да го продължите да го захранвате. Този квас използваме една част от него. Хлебарите ползват различно количество квас. Ние в пица производство ползваме 20, 30, няколко пъти повече процента. Хлебарите съм чувал, че стига и до 60%. В зависимост от това колко бързо търсят резултат, какво тесто търсят, каква структура на тестото и така нататък. Значи това ще зависи, ако правите в къщи хляб, ще кажем 30% от основния продукт, който е брашното. Ако имаме примерно килограм брашно, 300 грама квас ще ви бъдат достатъчни за умесването на вашето тесто. След като то бъде умесено, ще престои минимум 12-24 часа и тогава ще се изпече. Процесите на ферментиране трябва да бъдат приключени преди да влязат в нашия стомах. Много важно нещо. Убеден съм, че нашата колежка технолог ще потвърди моите думи, защото тези процеси са изключително важни да бъдат приключени преди да бъдат консумирани, защото наистина могат да доведат до страхотни щети на тялото. Добре, нека да дадем малко думата и на нея. Тук става дума за бялото брашно. Всъщност, какво е важно и какво е важно да знаем за него, за белите брашна? Важното за белите брашна всъщност брашната, които се произвеждат в България, основните типове, това са тип 500, тип 700, тип 1150, тип 1850, като какво означава? Към белите брашна се отнасят тип 500, пропуснах да кажа и тип 450. Тип 450 и тип 500 се използват предимно в производството на хляб, хлебни и сладкарски изделия. В последно време се забелязва тенденцията за използване на пълнозърнести брашна, тип 1850 или така нареченото брашно Грахам, познато на всички ни, да се използват за производство на сладкарски изделия като по-здравословен продукт, тъй като брашното Грахам е богато на много влакнини, хранителни, на мазнини, на полезни вещества, докато бялото брашно тип 450, тип 500, тип 700 съдържа по-голямо количество въглехидрати, които се отдават на нишестето. И всъщност квасът ни помага точно за тези въглехидрати да ги преработи, да станат лесно усвоими за организма, докато маята не го прави това нещо. Не го прави това нещо, да. Искам да кажа също за цвета на брашното. Много често в мелниците се налага да избелват брашното чрез химически вещества. Това може да се случи и без намесата на химическите вещества, когато брашното престои по-дълго време под въздействието на кислорода, то също се избелва. Или когато дори само пресяваме брашното през сито, то се обогатява с кислород, с въздух и също се избелва. Освен това, брашно тип 400, нагоре 450-500, са брашната с най-финни нишестени зърна. След тях следва брашно тип 700, което е с по-голяма едрина на фракцията. Затова изглежда и по-тъмно, тъй като по-фините частици имат по-голяма площ на светоотразяване, а
по-големите частици имат по-малка площ на светоотразяване и така се създава една илюзия, че брашното има различен цвят. В действителност, съответно, цвета се дължи и на попадналите частици от обвивката на зърната и на зародиша, Които също добре ли е да бъдат оцветяват. там в брашното? Полезно ли е да бъдат там в самото брашно? Полезно е да бъдат от гледна точка на това, че дават на организма повече полезни вещества, ензими, витамини, натурални мазнини, които по принцип не са много голям брой в зърното, но е по-полезно. Но в този случай се намаля срока на годност на пълнозърнистите брашна. Галина, тук искам да те попитам за кваса. На работа ти ли поддържаш кваса? Пробвал ли си сам да го правиш кваса? Ами да, лично аз си го поддържам, аз се занимавам главно с кваса. Да. От какво брашно? Ами работя с италианско брашно. В смисъл бяло брашно ли? бяло брашно, Пълнозърнесто ли? Бяло брашно. Бяло брашно, да. Всичко както трябва. Науча Абсолютно. си урока в Господин Колев, курса. да. Ако има нещо, по някой път, примерно, така, кваса да се развали, ставало ли е и такива неща? Ами в началото да, не ми се получаваше, докато... Защо? Какво е твоето обяснение? Защо не се е получавало? Какво ставаше? Ами моето обяснение е температурата, самата температура, в която го съхранях. В смисъл беше много висока температурата в стаята, докато намеря подходящи условия. Беше ми трудно в началото. Това беше според теб Да, това беше главният причина. фактор, да. Това ли може да е нещо, което да сгрешим, когато правим квас и когато си го поддържаме? Температурата? Много са нещата. Както казах, всяко нещо има значение. Това е жив организъм, жива бактерия. Мисля, че го бях споменал в едно предно участие, че се влияе до толкова, доколкото един човек се влияе в различни ситуации, реагира по различен начин. Същото нещо прави и кваса. Захранване по определен начин с едно брашно, с един въздух, с една температура дава различен резултат от захранване с друг въздух, друго брашно и така нататък. Нещо важно, нещо може би да подчертая за кваса, какво прави той, защо. Искам да убедим вашите зрители, защо той е полезен. Брашното съдържа хранителни и нехранителни вещества. Предполагам, знаете, тя е много спорна темата за глутена. Има привърженици на темата, че той вреди страшно много. Има такива, които казват, че не е вреди, но кваса какво успява да направи? Примерно, ако говорим конкретно за глутена, то не е само опасното вещество, имаме ензимни инхибитори, имаме фитинова киселина, която трябва да бъде разтворена. Ще обясня и за нея, но основно за глутена, киселата ферментация, която дава кваса на тестото, успява да превърне този глутен в аминокиселини и тогава може да ги усвоим. В смисъл, че те вече не вредят на нашето тяло. Ако имаме проблем с кваса, доста пъти казват, че диабетици, хора с кръвно налягане е препоръчано да ядат хляб, точно поради тая причина. Той е доста благоприятно да въздейства не само на храносмилателна система, на кръвно налягане и така нататък. Това е доста важно нещо. Другото нещо, което е при използването на мая, синтетичен продукт или термофилни дрожджи, известно в кулинарни среди, там имаме една фитинова киселина, която е в самото зърно. Тя, за да бъде разложена или неутрализирана, защото тя какво прави? Тя не ни позволява примерно... Само по-бързо, защото трябва и да показваме. Да, ами да започне, аз ще говоря, ако искате в този момент. Колегата ще направи един квас от пълнозърнесто брашно. Различава ли се правенето на квас от пълнозърнесто брашно от преди малко, което правихме? Абсолютно също. Реално не се различава много. Истината е, че всеки готвач се избира хидратацията, която иска да положи. В случая колегата ще направи, той ще каже каква хидратация избира за неговия квас. Пак ще бъде 1:1. Пак ще бъде 1:1. Да. Защо така избираш? Всъщност това ли е най-лесният начин, наистина? Най-лесен е за постигане на необходимия ефект. По-лесно се измерва. Да. Не само, да. Дава една консистенция много благоприятна. По принцип, маята е изключително чувствителна към влажност и тази висока влажност дава възможност тя бързо да се развие в нашия квас и да го активира.
все пак ние ползваме, нали, дива мая, ние нямаме готови, ние не слагаме нищо друго, освен вода, брашно. Добре, аз съм чувала, че по принцип квас се прави когато вземеш квас от някого. Даже тогава едно време, точно по Великден, се подновявал кваса, взимаш си квас от друго място или когато ти боледува кваса, поне така го наричали някога нашите баби, взимат от съседката, примерно, квас. Да, по него време най-вероятно всеки е ползвал квас и е лесно да си вземеш от съседката. За съжаление обаче, суровата истина е, че в момента малко хора ползват квас. Надявам се, че след днешното предание ще заразим повече хора с този продукт. Защо? Заради трудността ли е? Ще обясня как е по-лесно. Ако вземете квас от вашия познат колега или от друго място готов, заквасен, готов квас активен, какво се случва? Вие просто го захранвате. Иначе трябва да започнете този процес, който направихме преди малко. 7 дни трябва да изчакате, да започнете да го стартирате, да го захранвате в рамките на 7 дни и тогава да получите резултат. И има нещо друго, когато квас е по-стар. Има квас, примерно този, който аз ви нося, е изключително стар квас, по-стар от мен и вас взети заедно като години. Той претърпява съвсем вкуса на хляба или на тестото, независимо дали е за пица, дава съвсем различен резултат. Реално ние ще ви покажем един вариант как може да си го приспите, да си го запазите, но е важно да колкото повече го поддържате във времето, толкова е по-добре за самия квас. Ще ви покажем един хубав вариант за запазване на кваса. Добре, нека да видим, Александър, докъде е стигнал. Всъщност, каква трябва да бъде текстурата тук? Каква е? Тя е малко по-зърниста, няма как да се получи както при обикновеното бялото брашно. Но горе-долу, така на гъстота, мисля, че е достатъчно. Да го покажем за момент. Да, нека да покажем как изглежда самото нещо. И сега това вече е готово и го затваряме. Това нещо препоръчително, ако го сложите в съд прозрачен и го покриете по начина, по който е покрит този квас. Той сега, господин Тук е брашното, водата и съответно и въздуха. И въздуха, да, който е навсякъде около нас. Така. И при бъркането всъщност влиза този... Това е начинът, по който го съхранявате. Трябва да се сложи... от пълнозърнесто ли? От пълнозърнесто, да. Ето така. Това е след колко време ще стане горе-долу така? 7 дни. Пак 7 дни. Ако последва това захранване в рамките на, казахме, 7 дни, когато видите точно тези шупли, тази пореста текстура дава сигнал, че нашия квас е активен и е готов за употреба. Ако искате да стане по-бърз, вземете част от него, примерно половината и го захранете с повече брашно, той по-бурно ще почне да се развива. Но не е фатално? Не е фатално, разбира се, препоръчително, но в крайна сметка голяма част от вашите зрители най-вероятно ще си правят хляб от време на време. Да. Ние тогава ще дадем просто един лесен начин за направа на кваса. Има варианти за ускоряване на процесите, които не ги препоръчваме. Значи, разбирам, че този квасът може да издържи много години. Вечно, реално. Докато има захранване. Това е хубавото при него, че той няма срок на годност, както примерно при човека. Да го държим на правилните температури. Той няма амортизация, както ние имаме хората амортизация или другите продукти. Реално той е вечен. Ако ти го захранваш постоянно, дали ще бъде ежедневно, примерно между 7 часа, 12 часа, 24 часа, седмично, или го приспиш и после пак го събудиш, той реално си живее, той няма да почине. Варианта да почине или да го загубите е, ако не го захраните, забравите да го захраните повече от 3 дни, той ще потъмне, дрожжите в него ще умрат. Няма как да стане, защото той ще потъмне. И трябва наново да започне. Той трябва да се храни. Това е най-важното нещо, да се храни. И на температура 9-10 градуса, така ли казвам? Това говорим за комерциален бизнес. В къщи ползваме стайната температура 20-22 градуса. Достатъчно. А лятото какво правим? Когато е много топло, може да го сложим в хладилник. Ниската температура, аз имах един въпрос по-рано днес, от 0 до 5 градуса, когато това е контролирана температура в къщи, може захранването да стане, защото тя от 0 до 5 е 1, 2, 3, тя е променлива температура, може да бъде един път седмично захранването. Не е нужно да бъде всеки ден. При 10 градуса, на всеки 24 часа захранване, той се възпитава, той свиква кваса на тая температура и се работи доста добре. Обикновено хлеба от майката квас се взема да си направят стартер за хляба, който ще правят следващия. Това е по-сложен процес.
Нещо Добре, интересно само, мога да ви покажа. само още нещо, преди да ни покажеш. Това количество, което направи Александър, с какво количество утре ни трябва да го захраним? Желателно да ползвате едно и също количество. Ние в случая увеличихме количество, за да може да ви го покажем. Може да го направите с 2 лъжици брашно и 2 лъжици вода, нали, кое е едно към едно към едно. Ние искаме да покажем текстурата. Разбира се, че може да започне с малко количество, защото в 7-я ден то ще изглежда така. Нали? И това е достатъчно, за да си направим нашия хляб. Добре, значи всеки ден ние слагаме, е достатъчно само да сложим 2 лъжици брашно, 2 лъжици вода, да го разбъркаме и... Да, важно нещо е да не се блъска, да не се удря. Защо? Защото точно тези структури ще нарушим. При захранването леко се захранва. Обикновено аз лично съветвам да това да става на ръка, ако е в по-широк съд, по-лесно се умесва. То горе това е, може би, за пълнозърнестото и за така изглежда много лесно, ти като го обясняваш, като го правите. То е наистина много лесно, много хора не вярват. Много лесно. Но той е изключително, това е уникален продукт. Трябва да наистина да, как да кажа, да се опитаме най-малкото да опитаме да се направим. Ще ви покажа нещо интересно. Да. Хлябовете и пиците и тестата имат различни вкусове. Не само брашната, за което нашата колежка обясни. Те имат от различна фракция, дали е пълнозърнесто, дали при пълнозърнесто всички фракции са смелени или имаме само централната част, когато говорим за бяло брашно. Това ще даде един различен вкус. Но можем да дадем и допълнителен вкус. Ще ви покажа нещо, започване за квас с стафиди. Квас с стафиди? Да, нещо много интересно. Там имаме малко по-различен метод. Ще сложим, тук са 50 грама стафиди и ще сложим вода. Колкото са по-сухи, толкова по-добре. Водата... Колко горе-долу трябва да е? 1 към 1 ли пак правим? Или... Може да го направите 1 към 1, може просто да си го напълните колкото прецените. Той реално няма да има захранване в момента. Това се затваря. В момента няма да има или по принцип не трябва да има? Ще има, ще обясня. Така, имаме, слагаме си вода, имаме си стафиди и правим един шейк. И желателно, ако може в първите няколко дни, това да го правите 2 пъти на ден. Примерно един път сутринта, един път вечерта. Това разбъркване? Това разбъркване. В 5, 6, 7 ден, когато отворите капачката и чуете този специфичен звук, когато отворите газирано. Да. Точно, да. Това означава, че вече вашия квас от стафиди е готов. Какво ще можем да се приготвим от... Сега ще обясня, но приготви страхотен хляб. Да. Тогава изцеждаме водата от стафидите и това ще бъде същата вода, която ползвах като и примера, който дадах с хмела. С хмела. Пак по същия начин, пак на същия принцип. Да, но той в рамките на 2 захранвания, даже по-малко 2 захранвания, той ще бъде активен, готов. Долу-горе това е идеята с този квас. Доста по-лесно става. Хубаво е всеки ден поне по 2 пъти на ден да отваряте капачката, да може да влезе малко въздух. Да. Защото кваса се пак и да разбъркате хубаво и да го оставите. Това е много интересно. Много интересно, опитайте, ще видите, че в рамките на 6-7 дни... Не знам тук дали имат такива традиции в България точно за такъв квас. Да, но дава страхотен комплимент към хляба. Търсиш и други вкусове. Нещо, което пак ще спомена за пореден път майстор хлебаря Пресиян Петров. Той казва така: когато правите, даже и перфектно да направите хляб с мая, максимално може да стигнете до 6 вкуса. Когато правите хляб с квас, може да достигнете перфектен, разбира се, ако бъде той, може да стигнете до 16 вкуса. Имате толкова много вкусове, плюс ако добавите и различните квасове, които могат да бъдат, дали ще ползвате сок от ананас, дали ще използвате ябълка, дали ще използвате стафиди, цитруси, в случая лимон също може да свърши тази работа. Добавите всички тези допълнителни вкусове, тогава значи той стане неограничен брой вкусове, които могат да постигнете във вашия хляб. А само хляб обикновен с обикновения квас имате 10, ако е перфектно направен, с 10 вкуса повече. Добре, да разбирам ли, че всяко нещо, което може да ферментира, можем да го направим по този начин да стане квас? Или не е така? Много е вероятно, да. Аз не съм експериментирал с абсолютно всички продукти. Да стане течността за кваса. Да, в случая, защото в Европа е доста популярен да се прави квас от стафиди. Аз лично съм привърженик на класическия квас, който е с вода и брашно. Добро брашно. Важно нещо при брашното, което каза колегата, освен качеството на брашното, важно е, ако той е смелен на камък, там температурата на смилане е доста по-ниска и се запазват всички качества в брашното, докато в комерциалния бизнес с едни метални
валове, може да се каже, с една висока скорост, повишават температурата и се губи голяма част от качеството на брашното. Александър, тук да включим все пак привърженик на традиционното ли си? Примерно... Абсолютно. На всичко традиционно. Примерно, но би ли пробвал един такъв квас да направиш с тази вода? Може би за опита бих се пробвал, но пак аз съм като Анатолия по същия начин мисля, че традиционното си и въобще в световен мащаб, нали, кулинарията се връща в изходна позиция буквално. Нали, в по-традиционната кухня, селската, набира по-голяма популярност в момента. Може би за това повече хора почват да се връщат и към кваса. Дали това е обяснението? Честно да кажа, нямам идея защо се обръщат. Нали. Дали защото са разбрали, че е полезен, дали защото просто, примерно, пък може да кажа, че е модерно. Аз бих, може би, но казал дори нещо. да е модерно, да, но пък е полезна мода. полезно, да. Не, има и нещо друго. По принцип, ако обърнете внимание, като отидете в заведение, конкретно в пицарии, като хапнете една пица, се чувствате доста тежък, доста тежко след нахранване, нали? Ние някак се свикваме и създаваме навик, това, че като изядем пица, тя трябва да бъде тежка и да се чувстваме зле след това. И по принцип, когато когато трябва да си хапнем и хляб и всичко, трябва да ни е тежко на стомаха след хранене. Ако хляба не е направен, сме свикнали да не става тежко и това го приемаме за нормално. Обаче има нещо друго. Ако обърнете внимание, този лош навик, който създаваме, ние неглижираме, че се чувстваме зле, искаме просто да се нахраним. Ако направим, ако отидем в заведение, в което аз съм консултирал, или заведение, което прави хлябове с квас, дали е хлебарна или пицария, тогава се чувствате доста леко. И тогава успявате реално да видите разликата и си казвате, наистина се заслужава да се върна, защото аз се нахранвам, но се чувствам много добре след това. Реално трябва да изпиташ... Галин преди малко това каза, че е голяма разлика и дори клиентите го усещат това като разлика. Нещо доста интересно ще покажем сега. Сан Франциско квас. Той е доста популярен там. В заведение не го препоръчвам, заради хората, които са алергични към млечни продукти. Използвайте истинско кисело мляко, което е направено с закваска. Ще използваме брашно. Отново бяло брашно. Или няма значение. Може да го ползвате каквото искате. И в случая ще използваме кисело мляко. Няма да използваме вода. Това е много интересен квас. Между другото, преди 5 или 6 години... Пак е едно към едно или не? Да, може да се каже едно към едно. Ако случайно не ви е достатъчно... Аз почти съм сигурен, че се разтвори едно към едно. Ще се получи една хубава каша. Тук вода ще използваме или не? Нямаме вода тук. Използваме кисело мляко, истинско, което е заквасено. Всъщност вътре има, да. Има квас вътре. Абсолютно, бактерията си има, така. Имаме си заквасено кисело мляко, което е истинско, и брашно. Този квас дава много различен, първото е много пухкав, доста по-различна текстура от кваса, който е с вода и брашно. Хората, които търсят различни вкусове, могат да го опитат в къщи. Абсолютно същата процедура следваме, както при вече показаните квасове. Долу-горе това е. Вижте колко пухкаво изглежда. Да. Този квас. Много известен в Сан Франциско. Правят си го с квас. Аз преди доста години го опитах. За съжаление обаче, там където аз съм работил, доста стриктно държат на алергените и нямаше как да влиза в употреба. Така, но в домашни условия може ако нямате проблем с млякото, може да си направите, става страхотен хляб. Това пак по същия принцип. Следваме правилото. На всеки 24 часа, приблизително по едно и също време, с едно и също количество, което сме положили, дали ще бъде чай от стафиди, дали ще бъде, то не е чай, а по-скоро готов заквасен сок от стафиди, дали ще бъде чай от хмел, дали ще бъде кисело мляко, използваме едни и същи пропорции. В рамките от 5 до 7 дни този квас трябва да бъде готов и може да видите как трябва да изглежда той. Независимо дали ще бъде с хмел и с други съставки, той винаги трябва да изглежда така. Трябва да има тези големи шупли, да, виждат се много които добре дават възможност. Да. Добре, аз съм чувал, че когато се прави квас, когато се захранва, че трябва да се отнема от кваса. Това защо се е правило? И въобще е правилно ли? Че трябва да се отнема някаква част от кваса да се слага? Ами, доста хора забелязвам, че препоръчват това нещо. Необходимо ли е?
Ами гарантирам ви, че ако не го направите, кваса ще си стане. Тъй, че? Да, в смисъл, Чак че... толкова сложни неща. Ами, ако погледнете правилната старата рецепта за квас, те датира от над 5000 години кваса. Какво се е случило? Направили се едно тесто, забравили са го и след няколко дни го намират, само че нали, в тях години... Отгоре вече кора, сигурно. Освен вече, кора, да? той е бил доста така увеличил обема си, дал е живот на тестото, изпекли са го и е бил много пухкав. Така се ражда пухкавия хляб, който в днешно време ние познаваме. Така че той малко случайно и нелепо се е получил, но в случая, когато те са видяли този резултат, са започнали да заквасват. Ние, защо всички тук присъстващи нали, силно стимулираме хората с квас, употребата на квас. Единственото нещо, което в бизнеса е малко по-трудно да се адаптира е времето, защото имаме 24-48 часа. Вкъщи всеки има време да си забърка за 5 минути кваса, да отиде на работа, да се върне, да си го захрани, след като е готов в почивния ден да си умеси хляб. Стига да е организиран човек. Ами вярвам, че когато става въпрос за здравето на вас и на вашите близки, на деца особено, е много важно да използваме качествени продукти и да се храним здравословно. Като казахме качествени продукти, четох, че чистата, хубавата пшеница е дефицит в световен мащаб. Така ли е наистина? По принцип е така. Не може да се каже, че пшеницата е на 100% чиста, тъй като третирането започва още от семената. Има различни мероприятия, които се провеждат за третиране на зърната против насекоми, против плесени, гъби. И няма как да бъде 100% няма чиста. как да бъде 100% чиста. След това следва засяването, още мероприятия, които са свързани с поддръжка с различни торове, съответно за по-голям добив, за по-здрави зърна. Има ли в тази култура, можем ли да кажем, примерно тази реколта тази година беше болнава година за пшеницата или за другите култури, от които се прави брашно? И може ли нещо, когато е такава болнава годината, тогава какво става с тези култури? Трябва да се подобрят ли по някакъв начин? Могат ли да се използват? Не могат да се подобрят. Веднъж повредено пшеничното зърно, то променя своите качества и свойства, т.е. няма същите хлебопекарни качества, каквито би имало при нормални условия на добив на пшеница. Много често, не много често, но е имало години, в които летата са били изключително дъждовни и тогава зърната са покълвали още докато са в класа, преди да бъдат оженати. В такъв случай това зърно не може да се използва за производство на хляб, на брашно. Добре, какви са вашите наблюдения за брашното на нашия пазар? Качествено ли е то? Така ли е, както е описано в самите етикети на опаковките, както е описано на опаковките? В действителност брашната са етикирани както трябва, тъй като знаете, че контрола, който оказва Българската агенция по безопасност на храните и съответно Здравното министерство, не могат да ни позволят, в частност на производителите, да лъжат потребителите, тъй като това няма как да се случи. Само как. още нещо. В някои от брашната има агенти за обработка на брашно. Така пише на самите етикети. Даже някъде не е обяснено какви точно са агентите, които са сложени. Какво означава всъщност? Точно тези коректори за избелване, за които споменах по-рано, защото много производители на хляб или хлебни сладкарски изделия търсят точно определено брашно да отговаря на определени показатели. И съответно в мелниците се произвежда брашно с такива показатели по желание на клиента. Но същевременно
Виждаме, че има брашна, които са за производство на козунаци Да. в търговската мрежа, за погачи, за пици, съответно тясно специализирани Да. за производство на определени продукти. И тогава Добре. се налага намесата на мелничарите, които да съставят Да. брашно с точно определени млевни показатели. Добре, за теб, Александра, когато си избираш брашното, с което да работиш, защото в кулинарията нали, от Да. брашно не се прави само хляб, но и различни неща, какво е важно за теб? И, примерно, отчиташ ли именно и тези неща, за които говореше и до сега Ваня, тези агенти за обработка на Тя е брашна? по-запозната с агентите. Аз лично нямам представа от това как се обработват брашната в мелниците и какви добавки слагат. Аз За съм... теб какво е важно? Важно е брашното да е хубаво. Друго не мога да се сетя. Задължително трябва да бъде в ресторантьорския бизнес, да бъде от доставчик, който вече е изградил доверие, доставя качествени продукти. В случая той като готвач, неговата лична употреба на брашното е доста по-малка, но пък неговите сладкари със сигурност ползват брашната, които рецептите изискват, те са различни. Няма как в ресторант да направим пълен Анализ на брашното. Да, какво Нямаме действително лаборатория. сте. Нямаме лаборатория, точно поради тази причина се доверяваме на доставчиците, които доставят брашната, за да сме, ако имаме някакви проблеми, ги коригираме или сменяме доставчик. Галина, без да казваме марки, разбира се, Да. само на един доставчик, на двама доставчици, на определени доставчици или така се доверяваш или... Ами, както каза господин Колев, само на един доставчик, в смисъл, който ни носи качествени продукти и само с него се работиме. Имаш доверие Да, само имаме на пълно това. доверие, да. И за теб е важно. Важно е абсолютно. То за всеки е много важно, защото в крайна сметка качественият... За всеки е важно, но хората гледат много често цените. Това е истината. особено в Тук в бизнеса е България, когато говорим нали, и в бизнеса, в много собственици на такъв бизнес също гледат цените и хората, които в домашни условия си правят различни неща от брашно, също гледат цените. Това е истината. Да, ако говорим за хора, които определят качеството по цената, очевидно не са хората, които аз съм симпатизирам, но ако говорим за хора, които търсят качество, те са длъжни да намерят и да потърсят качествен продукт, за да могат да са убедени, че клиента, крайният потребител, получава един качествен продукт. Независимо, че тяхната печалба е малко по-ниска, той е длъжен, лично аз така смятам, като готвач да дадеш максимално високо качество за твоя потребител или консуматор. Така, какво продължаваме? Да. Ами, господин Царевич шеф, ли? ще ви покажа абсолютно По същия начин. по същия начин ще покажа още един квас, с което може би ще завършим днес. Как ще го съхраняваме? Ще можем ли да покажем? Да, аз в този момент ще покажа точно това е Имаме интересно. около 7 минути до Да, края ще на се предаването. получи. Смятам, че е напълно достатъчно, за да покажем Да. Ще нещата. покажем нещо много интересно. Как може да се Тук съхраните също квас. така, нали? За да видим как ще изглежда текстурата в царевичното брашно. Сигурно няма да е съвсем по същия начин, като в другите брашна. И тук си има своите Брашна имат специфики. различни попивателни способности. Ето това е. Това означава ли, че някъде, може би, някои брашна ще изискат малко повече По-голяма вода? Няма да е хидратация, едно да. към едно. Определено. В случая, да, те имат всяко едно брашно, независимо дали е бяло, жълто, кафяво, дали е тип пшеничено или пълнозърнесто. Те, пак казвам, то може да бъде бяло тип 400, тип 450. Те успяват да поемат различна хидратация, така че... Трябва да знаем как да изглежда самата текстура. Абсолютно, да, защото, повярвайте ми, брашната винаги са различни и ако спазвате само точен грамаж за всяко едно брашно, ще изгрешите в крайния продукт, защото то ще изглежда различно. Сега в момента какво правиш? В момента добавям В кваса? в кваса готовия квас. Така. В случая не е готов, но ще ви покажем, ако кваса е готов. Добавяме голямо количество брашно, толкова колкото може да поеме. Трябва да стане едно твърдо тесто. Добре, тук да видим, докато остане твърдото Да. тесто. Ето. Тук нека да покажем на нашите зрители.
Да, ето така трябва да изглежда. Се вижда как седи малко по-зърнесто от обикновеното брашно бялото. Да. Самата текстура е различна. И пак е като за палачинки. Да. Съответно. Добре. И пак по същия начин захранването и в царевичното брашно няма, с царевично брашно, което правим квас, няма нещо по-различно, което трябва да знаем там. Няма, там е задължително високата хидратация. Ние може да намалим хидратацията при пшеничното и пълнозърнестото, но при царевичното е, може да се каже, силно препоръчително. С висока хидратация, това, което показва. Това какво означава? При захранването трябва ли да слагаме малко Просто повече спазвате вода? пропорцията, която даде шеф Попов, с 100% хидратация, което означава колкото брашно, толкова и вода. Какво правиме тук? Много лесно нещо. Много твърдо тесто трябва да се получи. Едни топченца, които ще ги навием. Тези топчета ще си ги сложите на една салфетка на вашата тераса, примерно. Ще ги оставите седмица, даже аз препоръчвам и 2. Защо на терасата? За слънце ли трябва да ги пече? Какво Те трябва да стане? изсъхнат, преди да ги приберем, за да не мухлясат. Значи те ще увеличат малко обема си. Това ще му дадете малко разстояние. Тези което топчета, означава, че ще станат много по-големи. Не много по-големи, защото ние реално ги затрупахме с брашно. Сложихме голямо количество брашно, стане едно доста твърдо тесто. Може би двойно, но не повече. Какво се случва? Имате тези топчета. Така, стоят седмица навън. Стоят седмица навън. Стават много твърди. Стават така твърдички. Какво се случва? Това топче може да бъде съхранено даже и година. Къде обаче го съхраняваме след тази седмица? След тази седмица може да си го сложите в кутия в кухненския шкаф. На стайна температура. На стайна температура може да престои месеци. Идва момент, в който искате да си направите хляб. Имали сте пътуване, били сте ограничени от захранването. Нямаме време да чакаме 7 дни. Вземаме си 2 топчета или едно топче. Така. Накисваме го в хладка вода, не гореща, в хладка вода. Или да кажем топла. 30 на градуса, 32,3 градуса. Накисваме го в тази вода за няколко часа, след това да правим едно захранване, което правим с вода и брашно. Да. Би следвало на второ захранване вече да се е събудил квас и да бъде активен. Това е един изключително лесен начин как да си запазите кваса. Значи ще ви отнеме 7 дена да си направите този квас. След това правите си хляб, но не планирате хляб за следващите 2-3 седмици и не искате да го захранвате, правите си тези топчета. Отново, да. От същия квас, който вече имате активен, просто с повече брашно. Оставате ги да изсъхнат за седмица до 2 седмици, препоръчително седмица и половина-2. Когато те изсъхнат, съхранявате ги, искате да ползвате, събуждате ги с топла вода и брашно и имате готов квас. Е този продукт отново и пак си правите хляб. И така все можем по този начин. Така реално може да го съхраните, защото ако замразите кваса, той, когато мине над минус 19 градуса, той ще загине, няма да бъде вече годен за употреба. Поради тази причина топлината влияе страхотно на кваса, не както примерно при термофилни дрожджи. Предполагам, колежката ще... Добре, имаме ли тук да показваме още нещо или не? Нека да седнем тогава. Да. Защото не ни остана много време. Ваня, сигурно си впечатлена. Двама мъже тук ни показват как се прави квас. Да, верно, те са професионалисти. Ще пробваш ли да направиш квас от начало? Със сигурност ще го направя от начало до края, тъй като имам малко дете, което много обича да яде хляб. Имам съпруг, който също много обича да яде хляб. И със сигурност ще опитам да направя здравословен хляб за моето семейство. Добре, тук имаме готов хляб от квас, който ето тук отпред ще го сложа, за да го виждат нашите зрители, който е много по-различен от този, който обикновено използваме и си купуваме. Да, търсим малко по-добра текстура. В случая ще да правим лоша реклама на човек, който направи хляба, но е нужно да изчака поне още 12 часа, за да даде хубави шупли, да се създаде един друга текстура, която е типична за хляба с квас. В случая малко са избързали, но даже с това избързване много по-здравословен от хляба с мая. Аромата е страхотен, вкусът, цвета, абсолютно всяко едно нещо е най-важното нещо въздейства на нашето тяло по един много благоприятен начин,
което е бенефит. Да. Александре, в домашни условия ще пробваш ли да правиш хляб? Аз съм пробвал вече, получавало се, така че Ще продължаваш напред. продължаваме напред. Добре, аз много благодаря, че бяхте наши гости. Надявам се, че сме запалили нашите зрители и ще пробват да направят квас и хляб с квас. Да пробват своите умения и получените знания. Благодаря, че бяхте с нас. Останете с програмата на БНТ 2.